Време за приключение и парк шоу приключиха. Гъмбол също е на път след 10 епизода. Какво ни остава сега? Освен да напишем на очевидно фенската Cartoon Network страница да върнат старите детски и да изтрят всичко ново! Но всъщност ние не сме такива хора и гледаме напред! Затова ето нашите топ 5 сегашни Cartoon Network анимации. Понеже 10 сезона на Време за приключения бяха малко, и съм сигурен, че всички следите 30-тия сезон на Семейство Симпсън. Номер 5. Кой ще е до теб при опасности безчета мистериите напред? Крейг край реката. На пръв поглед може да си кажете: ей, това не е ли просто Кларенс с други герои? Няма нищо общо. Докато Кларенс е с по-битови и простовати случки, Крейг разчита повече на въображението. Всяко дете край реката е част от някакво общество и има различни разбирания за света около него. Малко е като да сравнявате Ед и Еди с Kids Next Door, само че е без частта за лунната база и световното господство и бащата тайни глупости. Крейг край реката е сравнително нов сериал, но ако сте по-големи, веднага може да усетите детската носталгия и разбира се заигравките с различни жанрове. Точно както го нарисувах. Номер 4. Островът на летния лагер. Поредната безсмислена плитатия. Всъщност е може би и най-различният сериал по канала в момента. Обстановката може да е доста бейсик, деца и магически летен лагер, където всичко е възможно, но атмосферата е доста спокойна, особено на фона на малки титани в готовност и неговите клонинги, които разчитат главно на крясъци и лути изражения. Стилът може да ви прилича на Време за приключение и това е защото екипът преди това е работил върху него. Нежният тон да не ви заблуждава, защото освен за приятелство, сериалът понякога повдига и по-дълбоки теми, които не винаги са забавни за нас. Номер 3. Ние мечоците! Отпускащата комедия за трима братя мечки, които живеят в големият град, не е много оценена у нас колкото заслужава. Сериалът е сатира на днешното общество, а триото е базирано на различните части от характера на създателя Даниел Чонг, който е дете на сингапурско-китайски имигранти в САЩ. Мечоците опират един на друг, за да се впишат, но едновременно има достатъчно епизоди фокусирани индивидуално върху героите с цел да се развият персонажите им. Ако ви липсва парк шоу, някои епизоди следват формулата на обикновената случка, която ескалира към нещо съвсем екстремно. Подобно на него, има и доста препратки към филми и анимета, които не всеки ще хване. Номер 2. Ето нещо наистина подценено у нас. Окей, Кейо, да бъдем герои. Екшен комедия, пълна с препратки към анимета, класически анимации, видеоигри и всякаква ги култура. Кейо тренира да стане герой и работи в магазин заедно с хладнокръвна нинджа и извънземна бургерска батка, които се борят срещу по-забавна версия на Доктор Роботник. Сериалът стартира епизодично, но постепенно започва да открехва интересни сюжетни линии, затова препоръчваме гледането на епизодите подред. Но защо такъв сериал не е харесван у нас? Изключвайки стигмата "Си четирко ново е ужасно!" Вероятната причина е, че повечето просто не го разбират, особено с многото препратки към нещата, които малцина знаят тук. Другото нещо е дизайнът, от който хората биха предположили, че това е просто щура комедийка с лесни шеги, а тези, които искат сюжет и екшен, обикновенно очакват дизайна да мяза над това. Cartoon Network у нас също не изглежда много влюбен в сериала, защото ту го има, ту го няма и обикновено не е в особено добри часове. Преди да стигнем до нашия фаворит, ето няколко дисент анимации, които не стигнаха до челната петица просто. Номер 1. Каква изненада, нали? Не е като да сме го сложили в обложката или нещо такова, не, няма такива работи. Стивън Вселенски е най-стабилният оригинален сериал на Cartoon Network в момента, с завладяваща история, колоритни герои, които израстват постепенно, красиви дизайни и страхотни песни. Едноименният герой, заедно с група извънземни бунтовници, наречени Кристалните камъни, трябва да пазят земята от междугалактическия ред на камъните.
Първите епизоди са по-комични и не толкова сюжетни, но до края на първи сезон сериалът придобива по-познатия си вид. Ако не сте почвали Стивън Вселенски и искате да усетите емоцията както си трябва, започнете от начало и гледайте епизодите подред. Тук таме, нали, има някои филари, целия сезон 4, но те помагат да опознаем героите повече, нали така? Хе-хе. Гледането по канала у нас е трудно, защото има баннати епизоди и някои са доста ключови. Допълнително като KO, сериала ту го има, ту го няма, а в момента просто циклят едни и същи 15 епизода от месеци, които, впрочем, не са много подходящи за нови зрители. Така че най-добре онлайн. Даже да ви кажа, не че някой от тук говорящите е част от това, но има и някакви непрофесионалисти, които се опитват да правят свой дублаж. Онлайн, разбира се, може да сте ги чували, може и да не сте ги чували. Аз доскоро не ги бях чувал, до преди 2-3 години някъде. Аз не ги знам кои са тези хора. Някакви там Toon Voice, какво аз не ги разбирам. И това бяха нашите топ 5 анимации, за които ще се мрънка още години наред, както всичко преди него. Следете CNBG Fans за още... Не знам, реклами и тук там е нещо наше, когато не ни мързи. Чао!